Готови ли сте за едно шоколадово приключение из сърцето на Европа? В това видео ще ви разкрием 10 невероятни факта за Белгия, които със сигурност ще ви изумят. От първото в света тренирано полицейско куче до странните хранителни навици на белгийците, ние ще ви пренесем в един свят, пълен с изненади. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да не пропуснете следващите ни приключения. А сега, приятно гледане! Брюксел е всъщност столицата на Европейския съюз. Брюксел е специална, защото е неофициалната столица на Европейския съюз. Тук са разположени най-важните европейски институции, като например Европейската комисия и Съветът на Европейския съюз. Затова Брюксел е много важен за това как функционира Европейския съюз и как се вземат решенията. Градът е като голям център за международната дипломация и сътрудничество между европейските държави. Белгия е малка, но многонационална страна. Езиковото разнообразие в Белгия има корени в нейната сложна история. Регионалните различия са довели до развитието на отделни езикови общности в страната. Нидерландският език доминира в Фландрия, френският в Валония, а немският в малка общност в източната част. Уникалният езиков режим на Белгия е резултат от исторически влияния, регионални идентичности и компромиси, които са оформили нацията в една многоезична мозайка. Това разнообразие обогатява културната тъкан на Белгия и я превръща в фасцинантна смесица от езици и истории. Пържените картофи всъщност са с белгийски произход. Въпреки името си, пържените картофи произхождат от Белгия, а не от Франция. В края на 17 век жителите на долината на река Меза започнали да пържат картофи като заместител на рибата, когато реката замръзвала. Ястието станало популярно и в крайна сметка се разпространило във Франция, където станало известно като фриц. Днес белгийските пържени картофи са известни със своя уникален начин на приготвяне и са кулинарен деликатес, свързан с белгийската кухня. Белгия има богата пивоварна култура. Белгия е известна със своите вкусни бири, предлагайки невероятна разнообразие от над 1500 уникални марки. Това я прави едно от местата с най-богата гама от бири в света. От трапистките ейли до ламбиците, белгийските пивовари демонстрират своето майсторство и страст, превръщайки бирата в неразделна част от културата на страната. Белгийските вафли са известни по цял свят. Белгийските вафли са се превърнали в световна кулинарна икона, ценени заради своя прекрасен вкус и уникална текстура. Произхождащи от Белгия, тези вафли са обичани по целия свят, често сервирани с разнообразие от вкусни гарнитури. Независимо дали се наслаждаваме на тях в родината им или ги откриваме в чужбина, белгийските вафли продължават да завладяват вкусовите рецептори със своя неповторим чар. Белгия е страната с най-голяма концентрация на замъци на квадратен километър. Белгия гордо носи титлата за страната с най-голяма плътност на замъци в света. Пейзажът е украсен с множество очарователни замъци, всеки от които разказва своя история, отличава се с уникална архитектура и носи в себе си аристократично наследство. Тази уникална концентрация на замъци допринася за очарованието на Белгия и кани посетителите да изследват нейното кралско минало. Белгия произвежда много шоколад. Белгия е значителен производител на шоколад, известен по целия свят със своето високо качество и вкусни продукти. Сладкарите в страната са уважавани за своето майсторство, създавайки голямо разнообразие от шоколадови изделия, които пленяват вкусовите рецептори по света. Богатата шоколадова традиция на Белгия я превръща в рай за любителите на шоколада и в ключов играч в световната шоколадова индустрия. Символът на Белгия е момчето, което пикае. Символичната фигура на Белгия, Манекен Пис, е малка статуя, изобразяваща момче, което уринира. Въпреки скромните си размери, тази фантастична статуя има огромно културно значение и се е превърнала в обичан символ на Брюксел и на цялата страна. Манекен Пис често е обличан в различни костюми, отразявайки духа на различни събития и празненства. Кълновете брюкселски са отглеждани близо до столицата от векове. Кълновете брюкселски се отглеждат в близост до столицата от векове,
като историческите документи датират от 13 век. Произхождащи от района на Брюксел, Белгия, тези миниатюрни зеле са се превърнали в много популярен зеленчук по целия свят. Дългогодишната традиция на отглеждане на кълнове брюкселски в близост до столицата подчертава тяхното историческо значение и кулинарно наследство. Белгийското общество е едно от най-прогресивните. Белгия е в авангарда на прогресивните ценности, като е в основата на множество социални промени. Тя е една от първите нации, легализирали брака между лица от един и същи пол, откривайки пътя за признаване на различни форми на партньорство. Прогресивната етика на Белгия се простира и до законодателството и за евтаназия, което гарантира индивидуалната автономия при вземането на решения за края на живота. Ангажиментът към образованието е очевиден, като средното образование е задължително до 18-годишна възраст, което насърчава добре образованата популация. Освен това, Белгия насърчава гражданския дълг чрез задължителното гласуване, което стимулира активно участие в демократичните процеси. Бонус факт. Среща с Луна, първото полицейско куче, обучено да открива цифрови следи. Луна, полицейско куче, обучено да открива цифрови следи, се присъедини към екипите на федералната полиция. Тази белгийска овчарка Малиноа става първото IT куче в Белгия. Лаптопи, мобилни телефони, USB флаш памети или дори карти с памет, Луна може да открива всякакви цифрови носители. Тази способност се оказва изключително ценна в някои досиета на федералната полиция, като се има предвид, че цифровите данни могат да съдържат ключова информация, като например криптовалути, фалшиви сметки, контактни данни и други за следователите. Белгия – малка страна, големи изненади. Надявам се, че тези факти са те вдъхновили да научиш повече за тази прекрасна страна. Сподели с нас кой факт те е впечатлил най-много в коментарите. А ако искаш да продължим това пътешествие заедно, абонирай се за канала. Ще те очакваме в следващите ни видеа, за да научиш още много интересни факти и истории за различните страни по света. Благодарим ви, че останахте до край. До скоро!